30-километров огнен фронт край Свиленград. Може и да е обидно, но животинките в Сакар разбраха, че следват като чистят пасища, предизвикват огромни пожари. Ще обявят ли бедствено положение в областта? Разказваме на живо. Повторната съдебна експертиза на Дебора от Стара Загора е готова. Може ли заключенията в нея да променят хода на делото срещу Георги Георгиев? Пред нова говори 75-годишната жена, станала участник в схемите на телефонните измами. Каквито парите той реши. Аз не съм искала пари. Аз не съм тръгнала да печеля от... Ох... Здравейте с новините в 12. 15-километров огнен фронт край Свиленград. Пламъците горят на горска площ от 10 000 декара и обхваща територия близка до 4 села. Опитите на пожарникарите да изгасят пламъците продължават втори ден. Димитър Иванов е близо до големия пожар. Митко, обявено ли е бедствено положение в областта? Здравейте от района на селата Пъстрогор и Младиново. Ето това, което виждате зад мен, е една много малка част от периметъра на този пожар, който действително обхваща 15 км. Той тръгна вчера от района на село Миладиново и се разпространи в посока Пъстрогор, където най-близо е в момента до населено място, но няма опасност за хората. Но в община Свиленград беше обявено бедствено положение заради този огромен пожар. Тук на място работят близо 15 екипа огнеборци и горски. Има и тежка техника, но районът е изключително трудно достъпен. Няма как да се стигне до сърцевината на гората, където всъщност бушува тази стихия. Периодично огънът излиза и на международния път Русе-Свиленград, който се налага да бъде затварен в отсечката между Пъстрогор и Младиново, за да не се стигне до по-сериозни инциденти. Иначе тук работата със сигурност ще продължи още известно време, поне може би до утре, защото силният вятър периодично разнася пламъците в различни посоки и не оставя мира на пожарникарите, които се опитват да го ограничат в посока населените места, за да не стигне до къщите на хората. Първите екипи, които идват, пожара тръгва от пасище. Явно са чистили пасище, което е така... Може и да е обидно, но животинките в Сакар разбраха, че следват като се чистят пасища, предизвикват огромни пожари. От другия край сгоряха и лузя, и други градини с реколта. Кмета на община Свиленград обяви бедствено положение за общината. Аз предстои да подпиша заповедта, готова за забрана до вторник, включително за стопански дейности след 11 часа, заради високите температури и силния вятър. Именно селскостопанските дейности са в основата на голяма част от тези пожари, затова и тази заповед вече е в сила. От 11 часа нататък е забранено всякаква земеделска работа на открито, за да не се стига до подобни ситуации. Иначе подобни ситуации има в цялата страна. Едно от най-критичните места е село Кубадин в община Средец в област Бургас. Там беше изпратен и вертолет на военните, за да помогне в гасенето на пожар в силно пресечена горска местност. Информация на Димитър Иванов. А сега към случая Боровец, където вчера полицията задържа дъщерята на бившия премиер Симеон Сакскобургготски, княгиня Калина. След инцидента на паркинг беше установено, че тя е седнала зад вулана след употребата на алкохол. Ясно ли е вече дали тя е освободена? От полицията ще ни каже Иван Кънчев, който е в Самоков. Иване, към теб. Здравейте, Калина Сакскобургготска беше задържана по закона за МВР в това полицейско управление и да, тя вече не се намира тук. Какво обаче успяхме ние да разберем от разследването? От окръжната прокуратура за нова разкриха, че Калина Сакскобургготска е отказала да даде кръвна проба, което означава, че разследващите ще вземат предвид резултатът от регера, който е показал около 1,5 промила алкохол в кръвта. Автомобилът, с който Калина Сакскобургготска се блъсна в бариерата след като е употребил алкохол, е предаден доброволно на разследващите, но не според новите промени в наказателния кодекс за отнемане на автомобилите на пияните шофьори, а като веществено доказателство. Тепърва прокурорът, който е назначен по случая, ще трябва да реши какво обвинение да повдигне. Това най-вероятно ще бъде по член 343Б от наказателния кодекс, който предвижда от 1 до 3 години затвор, както и отнемане на автомобила, ако той е собственост на шофьора. Това вече обаче се разбрахме
разбрахме, че не е така и ще се наложи да се заплати глоба. Това, което още трябва да кажем, е, че от окръжната прокуратура обясниха, че единственият вариант да не се повдигне обвинение ще бъде, ако има допуснати процесуални пропуски в документацията около отказа на Калина Сакскобургготска да даде кръвна проба. Дали това е така, ще разберем този следобед. Ни оставаме тук, за да може да проследим случая. Иван Кънчев, благодарим. Медиците от Пловдив са готови с съдебно-медицинската експертиза на Дебора Михайлова. До нея се стигна, след като всички експерти от Стара Загора си направиха самоотвод. Стана ли ясно какво пише в нея, ще ни каже Илиан Велков. Добър ден! Здравейте! Точно така, медиците от Пловдив са изготвили тази съдебно-медицинска експертиза за жестокото нападение над Дебора. Експертизата имаше за цел да покаже реалното състояние на пострадалата и да даде отговор на въпроса дали имало опасност за живота на момичето. Мнението на лекарите може да доведе до обрат в процеса. Разговаряхме с началника на съдебна медицина Пловдив. Той потвърди, че експертизата е изготвена, но отказа да разкрие подробности за нейното съдържание. Адвокатът на момичето обаче заяви, че има шанс леката телесна повреда да бъде променена в средно. Какво още каза той? Чуйте. Лично аз не съм запознат с резултата от експертизата, но понеделник ще имам информация. А очаквате ли евентуално експертизата да промени хода на делото и на обвиненията? Ами аз съм сигурен, че ще бъде характера средна телесна повреда. Това съм убеден на, да ми казвам, на 90%. От прокуратурата съобщиха, че в понеделник ще коментират новите моменти в съдебно-медицинската експертиза. Тогава ще стане ясно и дали ще повдигнат нови обвинения. Информация на Илиан Велков. Президентът Румен Радев с остра критика към предложенията на част от политиците за смяна на празниците. Острите думи държавният глава отправи на Петрова нива по време на честванията на Илинденско-Преображенското въстание. Без да споменава конкретни имена или политическа партия, Румен Радев обяви, че всеки опит за прекоряване на политическите традиции води до безпътица. Предложение за смяна на националния празник от 3 март на 24 май дойде от Продължаваме промяната Демократична България. Почитта към всички загинали за свободата е знак и за всички онези, които при всяка смяна на политическото статукво бързат да пренапишат личната си биография или гледат на нашата история през призмата на чужд прочит. Всяка подмяна, всяко манипулиране на историческите факти или опит за прекоряване на нашите празници и традиции неизменно ни води към безпътица. Отцветиха с червена боя ръцете на войника от паметника на Съветската армия в Стара Загора. Върху монумента е изрисуван, а после задраскан знакът Z. Символът е използван от Русия от началото на инвазията в Украина. Рисуването е станало късно с нощи. Това е поредното посегателство върху паметника, който се намира в парк Митрополит Методий Кусе в Стара Загора. От началото на войната на Русия срещу Украина за трети път паметникът е боядисан в червено. На територията на парка има видеонаблюдение. Записите от него ще бъдат предадени на полицията, за да се установят извършителите. Две пенсионерки в схема за алоизмами, едната като жертва, другата като мулен на тартурите. Случаят е от Варна, а за него е обвинена 75-годишна жена. Как са действали измамниците и как две възрастни жени се оказват от двете страни на престъпната схема? Разказва Емил Дамянов. По подобен начин е звучал мъжкият глас, който преди няколко дни се е представил за полицейски служител, а жертва на телефонната измама е 74-годишна жена от Варна. Искат пари, представят се за полицаи, предпазват ми детето, че някакви други ще идват и ще нападнат дъщеря. Знаеха и двата ми номера, и домашния, и GSM-а. Не знам откъде са взети. Телефонната атака е станала почти едновременно. Първо на мобилния, а секунди след това и на домашния и телефон. Но не може да се затвори двата телефона. Той крещеше, ще убия, ще дойдем, апартаментите ще разби. Възрастната жена оставила 5000 лева, както и златни накити в близост до контейнерите тук до мен. А след това е била инструктирана по телефона отново да се прибере в дома си.
От другата страна в схемата на измамниците е 75-годишната Марийка Митева, която прибира парите, заловена с банкнотите от полицията. Сега е под домашен арест. Пенсионерката твърди, че е вербована от телефонните измамници по същата схема, по която лъжат жертвите си. Заплашват ме. Щупят краката на децата ми, на мен. Въобще заплахи. По данни на полицията, жената е била съпричастна към схемата на алоизмамниците, като отговорна заедно с тях за прибирането на около 100 000 лева от жертвите им в последните месеци. Пред нас Марийка Митева обясни, че изобщо не е подозирала, че е съдействала на престъпници. Не съм го виждала въобще. Само по гласа го познавам. Ще занесеш, ще ти дам един пакет, ще го занесеш или къде си. И аз тръгвам, нося, връщам се вкъщи. Няма, не знам какво има в това. Не ми въобще минавало през главата, че мога да се стигне до това. Пенсионерката споделя, че мнимият полицай и е оставял пари след всеки пренесен пакет на различни места, различни суми. Каквито парите той реши. Аз не съм искала пари. Аз не съм тръгнала за печеля от... Пред Нова от полицията са категорични. Няма как жената да не е заподозряла, че участва в престъпната схема. Измамниците карат мулетата да проверяват какво има, да броят парите, да им ги диктуват. По данни на полицията, от началото на годината броят на разкритите случаи на измами е нараснал с над 21%. Въпреки това обаче, измамниците не спират, като основно действат от чужбина. Всъщност те осъществяват обаждания от румънска територия спрямо български граждани, не само спрямо български граждани. Сега, когато е под домашен арест, Марийка през сълзи споделя, че съжалява. Не съм добре. Не съм добре. Виновна съм пред децата си. Пред децата си съм виновна. За новините на Нова, Емил Дамянов. Отговор на управляващите след вчерашните критики на президента по техен адрес, пред Нова вицепремиерът Мария Габриел определи като инсинуации твърденията, че Алексей Петров е един от създателите на правителството. Напрежението между правителството и президентството продължава и заради поисканата оставка на главния секретар на МВР. Дни след убийството на Алексей Петров, темата за това има ли роля в създаването на правителството продължава напрежението между президента и управляващите. След като вчера държавният глава поиска отговори, днес отново беше повторено от властта, че не са имали никаква връзка с бившата барета. Това са инсинуации, които на мен много би ми се искало, тези, които ги повтарят, да не ги дават като аргумент за трупане на политически актив. Доказателство за това било и самото създаване на правителството, смята още Габриел. Пред очите на цялото българско общество и българските медии се случиха преговорите за съставане на това правителство. Аз мисля, че друго правителство не е съставено по по-прозрачен и по-открит начин. Вицепремиерът Габриел отрече на Алексей Петров да са му били обещавани и държавни постове. От началото на процеса е, че там, където е имало смяна на имена, това е направено от парламентарните групи, които подкрепят правителството. И фактите са тук. Остава на масата и искането на оставката на главния секретар на МВР. Тя беше поискана след съвещанието при премиера със службите. На него не присъства главния секретар Петър Тодоров, а заместникът му. Според предварително заявената информация, предложението за освобождаването на Тодоров трябва да се гласува от кабинета в сряда. Това, което предстои, е да бъде даден от министъра на вътрешните работи достатъчно добре аргументиран доклад, който стига до извода за поисканата оставка, очакваме от президента да я приеме. Ако откаже? След това ще говорим по друга тема. Коя ще е тя? Това ще бъдат констатациите от доклада и основанията той да бъде отказан или не. Малко по-късно в пост във Фейсбук съпредседателят на коалицията Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков атакува президента, като написа, че истинската драма за държавния глава е, че не иска неговият главен секретар да бъде сменен. И допълва, че още в миналото редовно правителство този главен секретар не се е справил, но президентът е застанал зад него. Уважавам президентската институция и смятам, че България в момента може само да спечели, ако наистина сме обединени. Колкото до появилата се информация, че Петър Петров по прякор Петю Еврото е починал в Обединените арабски емирства, Габриел поясни, че трети ден българските власти не получават потвърждение за това от местните служби.
Тридневен траур след ракетната атака в украинския град Чернигов. Президентът Зеленски се закани в ответни действия. Броят на пострадалите се увеличи. Местните власти съобщиха, че са открили оцелели хора в затиснатите под отломки коли. При руско нападение вчера загинаха 7 души, сред които и дете, а близо 150 пострадаха. Сградите на театъра и на местен университет бяха частично разрушени. Само часове след като Зеленски обвини Москва в, цитирам, терористични действия, руските власти съобщиха за нападение на ДЖП гара в град Курск. Според Москва, безпилотният самолет се е разбил в покрива на сградата и след това е избухнал пожар. 5 души са ранени, няма данни за загинали. Ужасно е, просто е ужасно. Навсякъде имаше ранени, линейки, счупени стъкла. Нищо не е останало тук, всичко изгоря. Бях на работа, чух експлозията и сякаш мина само секунда и каменна плоча падна върху главата ми. Приятелка дойде да ме види и тя ми помогна да се измъкна, иначе нямаше да съм жива. Опасно време е в Съединените щати. Въпреки опасенията на властите в Калифорния, ураганът Хилари отслабва. Скоростта на вятъра значително намалява с преминаването от Мексико към югозападната част на Съединените щати. Въпреки това, силен дъжд вече се излява в части от мексиканския полуостров Баха. През последните дни властите мобилизираха над 15 000 военни в очакване на евентуални бедствия. Оплашени жители започнаха да заковават прозорците на домовете си и да строят диги от чували с пясък. Заради стихията, Генералното консулство на България в Лос-Анджелис обяви денонощна телефонна линия за спешни случаи. Калифорния е изправена пред опасността от една от най-опустошителните бури, връхлители региона от десетилетие. Апелирам всички граждани да не подценяват тази огромна и изключително опасна буря. Очакваме прекъсвания на електрозахранването в целия щат. Правим всичко възможно за бързото възстановяване на връзката, ако наистина се случи. Проливните дъждове и силни ветрове вече в някои региони започнаха. Очакваме бурята да премине от крайбрежието на Мексико към Централна Калифорния. Руският космически апарат Луна-25 се е разбил в Луната. Минути преди това луноходът е започнал неконтролируемо да се върти, твърди Руската космическа агенция. Малко по-рано стана ясно, че е била установена техническа неизправност на борда. При навлизане в лунната орбита, сондата е отказала да изпълни някои от зададените команди. Според експерти, подобни аварийни ситуации не са рядкост и дават, за пример, мисията на НАСА Voyager 2. По думите им обаче, заради войната в Украина, Русия няма нужната международна подкрепа в случай на проблем. По плану, руската Луна 25 трябваше да кацне на южния полюс на Луната утре. УНСС с фотоволтаичен парк. Изграждането на системите на територията на университета е на финалната права. Очаква се в началото на учебната година той да заработи на пълни обороти. Какви са стъпките към превръщането на университета в зелен университет, разказва стажант репортерът Алис Любомирова. Двата фотоволтаични парка в университета са изградени върху покрива на вуза и паркинга. Така ръководството на учебното заведение се надява да покрие 50% от нуждите за електроенергия, защото през зимата отоплението на залите струва много. През лятото същият проблем се повтаря, когато климатиците работят за охлаждането на помещенията. Неволята не накара. Преди 2 години, когато започнаха да растат много бързо цените на енергоресурсите, трябваше да търсим решение и ние пак извикахме неволята. И докато за домакинствата и малкия бизнес субсидиите са уредени с наредби, университетите решили да използват зелена енергия, се оказват в ситуация на вакуум. Всички смятат някакси, че е много лесно да има субсидиране за това или специални проекти, но се оказва, че изобщо не е така. Един път държавата финансира малкия бизнес, другия път големия бизнес, другия път общините, другия път училищата, но за университетите няма такава програма. Липсата на такова финансиране кара ръководството на университета да търси помощ от другаде. Финансирането на проекта идва по ЕСКО договор за близо 3 милиона лева. Доста сметки, доста изчисления за колко време ще се изплати. Между 3,5 и 5 години се очаква да се изплати. И голяма крачка прави, защото това е голям пример и той ще се види от много хора. Крачка към зелената енергия правят все повече хора. От миналата година насам двойно са се увеличили фотоволтаичните мощности на територията на страната. По програма за финансиране на соларни системи в домакинствата се опитва да кандидатства и Любомир Стоичков.
програмата. И срещнахме редица трудности в менюто и в уебсайта. Не е достатъчно интуитивно направено. Възможностите за използване на възобновяеми източници на енергия обаче си остават. Освен това е нещо много добро. То е хубаво да се използва максимално. Като цяло светът е тръгнал на така популярния зелен преход. А съвет? Още новини очаквайте в 19. Приятен следобед с Нова.